условия за това токът да бъде увеличен. Продължаваме с темите във Вечерно море. 100 години скаутско движение ще отбележат скаутите в България тази година. На Гергьовден тържествата ще започнат от Варна. С един чудесен подарък за 100 годишнината си бяха изненадани скаутите. Те ще имат собствена база на Шуменското плато. Повече ще разберем от клубния водач на скаутския клуб Морски вълк Йордан Дянков. Добър вечер и добре дошли в студиото. Ще си имате лагер. Той в момента не е в много добро състояние. Ние след малко ще го покажем на зрителите, как изглежда базата, която получихте, но пък за пръв път се случва такова нещо. Така е, на 17 март Министерски съвет взе решение за прехвърляне безвъзмездно на собствеността на името на Организация на българските скаути. Базата е доста голяма, разположена е на 22 декара и всъщност има 14 сгради изградени на тая площ. И за първи път, според мен, в новата история на България, държавата прави такава крачка да дари безвъзмездно на неправителствена организация, младежка, такъв имот, от който ние определено имахме нужда. Там ще има нужда от доста сериозен ремонт. Какво ще се получи след като приключите? Какво ще могат да правят скаутите? Какво ще предлага лагера? Какви са възможностите изобщо, които искате да видите реализирани там? Нашата идея е по подобие на скаутските бази в цяла Европа да изградим национален скаутски център, където ще можем да провеждаме нашите лагери, обучения през цялата година, да каним гости от чужбина. По принцип има една верига в Европа, направена за скаутските бази. И нашата идея е този център да бъде част от тази мрежа на скаутски центрове, където младежи от цяла Европа могат през летните месеци да извършват различни скаутски дейности. Скаутското движение е съществувало, след това е изчезнало по силата на редица исторически обстоятелства. Когато скаутите се върнаха, първата реакция беше, пионерската организация се възражда. Какво правят скаутите? Мисля, че все повече българи са наясно какви са възможностите за едно дете в една такава организация, но все пак да разкажем. Какво правят скаутите? Правят неща, които са доказани в целия свят като една от най-добрите младежки програми. Може би знаете, може би не, но скаутското движение е най-голямата младежка организация в света с повече от 30 милиона члена практически във всички страни в света, с изключение на 5. Мога да ги кажа: Куба, Северна Корея, Китай, Миянмар и Андора. И за първите 3 няма да коментираме защо. В Андора може би просто няма място. Андора е, прекалено малка. Така че тези дейности са в периода на тази 100 годишна история са усъвършенствани и са планирани така, че да бъдат много атрактивни за децата и в същото време много полезни, много образователни. Основната ни идея е да извеждаме децата сред природата и по време на тези занимания сред природата да ги подготвяме за бъдещия живот. Тържествата, казахме, ще започнат от Варна. Има ли вече яснота какво ще се случи тук и как скаутите ще отбележат 100 годишнината си в България? Тъй като историята, архивите не ни позволяват точно да фиксираме датата, кога е стартирала организацията. Сведенията са противоречиви за 1911 и 1912 година. Така че ние взехме едно решение и двете години Ще празнуваме 2 години. Тъй като първите наченки на скаутското движение в страната са започнали в
Варна, Плевен и София. Националното ръководство на организацията реши тази година тържествата да започнат във Варна. Започваме с Гергьовден, който е всъщност и празник на българските скаути. Свети Георги се счита за покровител на всички скаути в света. Той е изобразение на нашите знамена. Така че започваме с участие във военния парад пред катедралата. Във Варна ще дойдат гости от цялата страна. Ще има представители на скаутски отряди от над 10 града в страната. След което ще открием една изложба, посветена на 100 годишнината на движението. Изложбата ще бъде разположена до информационния център на общината, до Козирката, съвсем в идеалния център на града, след което цялата група ще се придвижи до входа на Морската градина, където кмета на Варна, господин Кирил Йорданов, ни разреши да организираме демонстративен скаутски лагер. Той ще бъде само за една вечер, но ще има около 150 деца, които ще разположат своя лагер точно в района между Морско казино и Ръковината. Там ще организираме през целия ден различни игри. Ще има една голяма игра с много центрове за различни дейности в цялата Морска градина. Децата ще трябва по карта да се ориентират, да обиколят всички центрове и да извършат съответно дейности, които са планирани там. На следващия ден, на 7 май, сме планирали една инициатива, която се казва "На лов за добри дела". Тогава скаутските патрули трябва да изберат някакви дейности, които да извършат, полезни, доброволно. Аз предполагам, че една голяма част от децата ще изберат да извършат своите дейности около плажа. Най-вероятно ще са свързани с почиствания, но всъщност цялата инициатива е в ръцете на децата, които сами трябва да изберат какво да е тяхното добро дело за деня. Тоест около Гергьовден варници, които не са наясно все още какво означава скаутско движение, ще могат да го видят съвсем наживо. Аз ви пожелавам да имате успех с времето на Гергьовден, между другото, макар че казват, че тогава е хубаво да вали дъжд. Колкото до чистенето, искам да кажа на нашите зрители, че още утре в предаването България днес, което излъчваме заедно, програма Море и останалите телевизионни центрове, с вашите скаути ние ще почистим демонстративно една градинка, която варненци сами сме си замърсили. Може би ще дойдете и вие на Братя Бъкстон, за да се включите към скаутите и към екипа на БНТ Море, защото като си цапаме трябва да си чистим, макар че обикновено тези, които чистят, не са тези, които цапат. При вас така ли се случва? Обикновено, когато сме на лагер, не обикновено винаги, това, което сме си замърсили, си го чистим. И от време на време се включваме в акции да почистим изцапаното на другите. Но сами може да проверите на 7 май, след като приключим с нашия лагер, обещаваме да оставим пространството между Морско казино и Ръковината в вида, в който сме го заварили. И така е по време на всеки наш лагер. Да, преди няколко години тук имаше голямо скаутско събиране и действително беше за показ това, което оставиха децата след себе си в природния парк Златни пясъци. Това ли е основното, което възпитава скаутското движение, отговорност от децата? Това е едно от нещата. Всъщност развива творчеството, подпомага здравословния начин на живот. Не е само отговорността. Тоест всеки може да намери това, което му липсва, защото доста родители се оплакват, че примерно няма с какво да запълнят свободното време на децата си.
Търсят ли ви такива Във родители? всички случаи участието в една такава организация за осмислене на свободното време е много ценна. И през годините ние сме се доказали като най-добрата в това организации. За щастие и държавата най-сетне разпознава в нас един партньор и направи това голямо дарение. Така че през годините ние сме се доказали. Който не е разбрал, да заповяда на 6 и на 7 май в Морската градина, тогава можем да дадем много повече информация и да ни видите в действие. А който пропусне, ние ще го покажем и в нашите емисии. Благодаря ви за гостуването. Честит празник авансово. Ще се видим и утре. Вие, госпожи и господа, останете с програмата на БНТ Море. Сега предстоят новини.